Разговаряме с Калина Гаева и Роксана Димитрова, жури в Международния танцов фестивал. Как ви допаднаха хореографиите? Харесаха ли ви танците на децата? Да, бяхме много впечатлени от хлапетата и от енергията, която ни дадоха с изпълненията си. Кои танцови стилове журирахте? MTB и Urban Dance, като наистина видяхме как децата малко не правят разликата, може би техните хореографии не са точно в категориите, които очаквахме, но това е нормално, бърка се, случва се. Надяваме се в бъдещи години вече да разберат каква е разликата между двата стила и да изчистим това. Не вие за първа година да журирате наш конкурс. Виждате ли надграждане в играта на децата? Да, определено с възрастта, с опита, с желанието да надграждат себе си, с допитването да съдиите, нещо много важно. И виждаме прогрес, което е страхотно и сме насреща винаги, когато имат нужда да дадем своя опит. Видях ви малко ли много да разкършвате ramена, не ви ли са поигра поне малко и на вас? През цялото време просто се наслаждавахме, заедно с тях прихващахме от тяхната енергия, просто беше уникално, както тя каза самата, много зареждащо и наистина децата се представяха страхотно, музиката беше добре подбрана, така че супер се справиха. Кое беше това в тях, което ви накара да гласувате за тях с максимален брой точки? Емоцията като за начало и желанието да се развиват. То адски много лечи в лицата им, в очите им, колко много го искат и колко наистина са дали в цялото това нещо. Определено се лечи и то се усеща, не само се лечи, ми се усеща. Това е най-важното. Това е танцовата енергия, танцовия заряд, който е основното, ключовото и без него няма как. Много ви благодаря и приятна почивка.